включил комбайната първа, втора и трета, четвърта, и тогава комбайната. Тя има модерни комбайни с механизми с такова да... Ето, аз ти казах, че прекрати, както с камера, най-простите хора сте вие. Така, кои сте вие? Шапкарите. Шапкарите, защото те, ако са умни хора, се седят на газа си и се работят. А вие, ако правите, оставате тук, ще върнете, бабарища, ще бягате, ще прострувате с зими ми идвате. Млада жена, какво може да направи? Иска. Тая рана, да, вземе да мине, почва да... Се бери сам. И ето къде хора, като тебе да ти достават жените и се заминават, като тебе простите хора, аз съм чихата окрасал с нашия квартал. И затова на мен ми няколя ме в махата бика. Ама тя една жена да иска да ходи и преди да... Ти ще му диля. Ей, няма да отбила. И затова... Какво означава тази шапка? Шапкар, бе, ти е военен. Полицай. Шапка? Да, шапка, косата му капна. Той кабелджи. Кабелджи Со такъв. Имаш акъл, няма и да стука. Аз ти казвам, имам акъл, може да съм общ работник, обаче съм ти работа на държавна работа. Развърши ма. Аз се гордея, че работя. Моето. Няма толкова. Аз не се оплаквам. За да може да ставам от сън, да дойда до работа и да се пребера, имам акъл. Ама, вие акъл нямаш от това, че няма да се пребереш, ще те пресякам. Всичко се изпраща в Фейсбука се изпраща, в интернета чукаш. Има акъл. Имаш акъл, нямаш. Аз пресради се душе се. Ако да му кажа? Аз му казах, какво съм му казал? Ето като всичко ти без акъл. Да, нищо не съм казал. Общ работник съм. И от една гледна точка ти си прав. Ако имам акъл, няма да работя тук да блъскам като ненормално. Ама нямам намерение да бъде пари, да разръщам. Какво да правя? Отзаре пари нямам. Гръб нямам. Шор пък не мога да направя, като вашите българи. Целият парламент откранахи. И затова България нас това дереже. Пък всичко си имаме. Земята имаме. Всичко си имаме. Какво стана България? Най-добрата държава е бил от 1933 година. В цяла Европа. Най-добрата държава е бил България. Какво стана най-долната? Не е само бедната.